Разкажи ми нещо за себе си. Здравейте. И въпроса, който ще ти задам, какво усещаш, когато пишеш? Влага. Разкажи ни, моля те. Мога и да демонстрирам. Здравейте, радвам се, че сте тук. Аз нямам идея какъв е формата, в смисъл за първи път присъствам на такова събитие. Много интересно се справяте. Поздравления за което. Какво искаш да разкажа? Това те клишираните въпроси. Какво те вдъхновява? Какви са бъдещите ти творчески планове? Какво усещаш, докато пишеш? Обясни ли за влагата? Къде точно усещаш тази влага? Всяка. Да. Когато пиша, ми олеква. Хубаво е. Освобождаващо някак. Всъщност аз пиша основно напоследък текстове, които нямат особена литературна стойност, но и поетите имат нужда от G-класи, аз мисля, трябва от нещо да се живее. Иначе стихове прописах покрай една дама, която беше, която беше особено ретроградна. Мисъл, обособена, така да се казва. Аз съм човек за въображение. Това е, жените без цици са за мъже без въображение. Да, пиша основно лирични текстове, палави, много право. И трябва ли да кажа още нещо или да... Само ако го усещаш отвътре. Вътрешно ако го усещаш, да. Да се освободя. Лекичко малко да дишам по-свободно. Аз много се радвам. Всъщност аз в момента лежа в Пирогов и много се радвам, че така ме пуснаха ме сестрите малко да дойда така да разведриме ситуацията. Нямам идея какво да очаквам до края на събитието, но се надявам, че ще е по-хубаво от сестричките, които ме чакат в отделението. Моля, постарайте се.